кости. Защото сега тази вечер сме в историческото сърце на нашия град и на нашата община. Добре дошли! Добре дошли на нещо много интересно, много по-различно. Нещо, което надали са го мислили преди 7000 години тези хора, които са градили тези стени. Затова сега ви моля за едно. Нека 7-8 дена да забравим лошите неща. Да си спомним, че всичко добро е правено от човешкия дух. Нека да се потопим в магията. Магията на тази историческа ценност, която е тук. Нека действително да открием това, което са зазидали тук нашите предци, а това не е в тези каменни стени. То е в духа и в душата на хората. Затова сега, когато пожелавам на добър час на нашия свободен фестивал Магията на Мездра, ви желая да се наследите на магията на изкуствата и на магията на всичко това, което е сътворил човешкия дух. На добър час на нашия фестивал!